Нова година е един от най-честваните празници в Китай. Обикновено празненствата са изключително пищни и продължават две седмици. Традиционно всичко се украсява в червено, а подаръците често са алени пликове с пари за късмет. В случая в тях имаше специални пожелания на китайски език. Азиатските студенти разказаха, че жълтото куче носи късмет и щастие. В приготовленията за празничната трапеза са задължителни кнедлите, които също носят своето послание. Днес е последният ден от старата година. 2018 е годината на жълтото земно куче. Традиционно всяко семейство в Китай готви кнедли. Тяхната форма е на китайски златни кюлчета. Хапването на кнедли през новогодишните празници ще донесе на семейството богатство през новата година. Китайските кнедли се приготвят със свинско месо и се слагат в гореща вода. Може да се добавят чушки и моркови. Студентите представиха видеопрезентации, почерпиха гостите с черен и зелен чай и кнедли и си размениха пликове с късметчета.